Дойде време да покаже и на автомат. Пак е по същия начин. Скоростната кутия. Ето. Пробката. И се развърта. Сега CRV, трета генерация. Само че тук е с К24 мотор. И много хора не знаят, че има маслен филтър на скоростната кутия. Ето го. Надали е виждал по-добри дни този филтър. Така, точи се от тук. Сменява се филтърчето, лесно е. Ето го. Тук на 2 болченце. Сменява се. И най-страшната процедура, някой като чуе как се сменя масло, така нататък. Боже Господи, няма страшно, момчета. Така, сега ще ви покажа. Ето го филтъра. Ето е пробката. Кутията събира точно 3,3 литра. Ето. Щеката за маслото. Филтърчето. Ето номера. Да си го знаете. Това е номера на оригиналното. И наливате през щеката. Ето. От тук. И се налива през щеката. 3,3 литра. Honda ATF. Ето и нивото на източеното масло. 3,3 литра. Много е погрешно някой като каже колко източиш, толкова сипваше. Па предишния път, ако са я препълнили, да са сипали, да речем, половин литър отгоре. Така че трябва да се обръща внимание на това. И най-важното е това чопче, като слагате щеката, трябва да съвпадне с доле, защото много пъти ми звънат и ме питат, абе маслото е с 5 мм под нивото. А това вместо да е мощното в чопчето, е мощното наобратно. И така, най-сложната процедура, смена на масло. Хората се много плашат, не знам за какво. Ето тук малко инструментчета, след малко ще го събера, че и клапанчета му се регулираха. И така, приятен ден, група, и не се плашете.